Японците от Suzuki представяха в Женева ярко-жълтия Concept S, който вероятно ще се превърне в новия хетчбек Swift Sport. Автомобилът, оцветен в специалния цвят Lightning Pearl Yellow, има интересни брони, разширени арки на калниците, масивно задно антикрило, красиви стопове и 18-цолови гуми и джанти. Задвижването става от 1,6 литров бензинов двигател с мощност 150 конски сили. Скоростната кутия е 6-степенна механична. В салона на Concept S има спортен волан, спортни коритообразни седалки и елементи от карбон.